Здравейте! Идвам с отзиви за последните обувки, които си взех. Zero Scrambler Mid водоустойчивия модел. Взех си ги преди няколко седмици на намаление чернички, но ще се търпим, предполагам, някак с тях. Лятото си взех също Mid Cut модела, който обаче не е водоустойчив. И сега се спрях на тези. Всъщност супер много исках си поръчам Ridgeway и в последния момент поръчах тези. Разказвам ви пресни отзиви с оговорката, че не съм ходила с тях примерно в планината или на много дълги преходи. Ползвам ги за сега в градски условия. Първото нещо, на което ще се спрем, разбира се, отговарят си на всички условия за боса обувка с гъвкава подметка, макар че така има известна скованост и нужда от очупване. Това ще го спомена после. Широка кутия при пръстите, според мен са за нормални, даже и за широки крака стават. Моите ги оценявам като нормални и разбира се, нулево повдигане. Няма повдигане на петата или на пръстите. Или тук през свода. Стигат до около глезените някъде с мембрана Zero Tex, която е водоизолираща. Не пропускат вода, пробва ги, със сигурност е така. С доста стабилно сцепление, добър грип на подметката. Не се пързалят, тества ги и на лед включително. Сега не се пързалят, нали, малко силно казано, защото на чист лед всичко се пързаля, освен ако не сте с котки, но са доста стабилни. Например на сняг примесен с лед или на леки заледени участъци. Водоустойчиви са и сега марката ги рекламира като дишащи. За мен водоустойчиви и дишащи са малко оксиморони и според мен при по-високи температури ще има запотяване на крака. Това са субективни разсъждения, да ги наречем. Не съм ги пробвала при тежки зимни условия. Не смятам, че стават за сериозна зимна планина, ако ви трябва някаква екипировка като котки или като снегоходки. Обувката е добър стартер за хора, които са в преход към боси обувки. Имат нужда от това малко по-стабилно усещане на планинарската обувка или ще правят по-дълги преходи. Не са като, например, някои изцяло меки, супер кожени да усещате всичко, но това пък е някакъв бенефит при дълги и сериозни преходи, например в Пирин, да кажем, не знам. Макар че миналото лято изкарах 5-6 дена по каманаците с едно много леко виво, което даже беше тотално заминало и имам страхотно преживяване, нямах никакви проблеми. Но ако все пак търсите планинарска обувка, която да ви доближава до усещането за стандартните планинарски обувки, но да е гъвкава, тънка, въобще боса обувка, това е много добър вариант. С уговорката, че ако ходите лятото, аз бих си взела модела им, който не е водоустойчив, защото със сигурност ще е по-дишащ. За този не мога да гарантирам. Срещнах някъде, още като ги проучвах, едно готино ревю, където казваха, че автора казваше, че според него са подходящи от минус 5 до около 15 градуса. И на мен това много ми лепна и съм напълно съгласна с това твърдение. Взех си 38,5 като размер, защото тук с Zero винаги трябва да дигаме кристалното кълбо и да хвърляме боб и там прочие други гадателски умения, кой е нашия номер. Различните модели имат много различен фит. Мен това е нещо, което много ме дразни в марката, но пък не спирам да си ги купувам, включително и на Никола. Вече и Люба се присъедини към носещите в нашето семейство обувки на тази марка. Аз в момента имам 4 техни модела. 4 ли са? 4 са, да. Никола има 2 и едни сандали. Люба има 1. И сме им големи почитатели, всъщност. Така че цялостният ми отзив за обувката е, че е много добра и ако търсите наистина малко по-стабилно усещане, това е чудесен вариант. Връзките се завързват много хубаво и не се развързват. Тук много хубаво се закачат за тези кукички, които ги има, не се разкачат.
Една стабилна и хубава обувка за планина. Съвсем скоро смятам да я тестваме на някакъв лек преход в планината, не при тежки зимни условия. Аз нямам съмнение, че ще се справят на сняг, с гети естествено, но по-скоро тук наблизко в източна Стара планина, където в момента няма кой знае какъв сняг. И ще видим. Обувката е много лека, въпреки че така изглежда малко по-обемна и ви казах, че дава повече стабилност. Това в никакъв случай не е за сметка на някаква тромавост, тежест, не е дървена обувка. Просто ако сравнявам с други модели за планина, които съм имала, така има нужда от очупване, нали? Това, което не при всички модели е така. Естествено, ако сравняваме с някакви тънки вълнени обувки или тънки кожени обувки, те са по-гъвкави. Но цялостната ми оценка до тук е много добра, като в някакъв момент, когато ги понося малко повече, ще се опитам да ви дам допълнение на това видео за допълнителни отзиви. Обуват се лесно. Аз преди време покрай бебеносенето бях започнала да нося само обувки, които не са с връзки, за да мога много бързо да ги слагам. Ето. Имам си достатъчно аванс, стягат се много добре, без да ви нарушават в същото време мобилността в глезена. Нали, той не е шиниран, въпреки че са високи до глезена, няма такова нещо. Гъват се перфектно. Една добра боса обувка за планина.